Добре. Ще щупиш плочките, бе. Хапи ли, баба? Добре, патя. Хапи ли там? Хапи. И няма в тебе. Но много хапе. Я пак. Чао. О, ухапа ли там, баба? Не. Vagabunden. Не там. Не. Ма, виж къде ще я наври сега. Виждам. Край, няма я. Абе, дигни се, стига. Аскри! Мелбе. Каза Аскри! Мале, Митко. Дивочия. Много си дивочо. Накъде сега? Той, че ти ме течно за теб, че аз трябва. Капят ли, баба? Я виж пак. Капака къде е замина на камиона? Ево, татка е в чантата. Какъв поглед само. Караш ли? Клъв! Я пак. Какво има? Птички? Не!